началото на месеца юни трябваше 7 общо практикуващи лекари в област Кърджали да прекратят дейност, а близо 10 000 пациенти да останат без GP. Това гласеше писмо на Българския лекарски съюз до регионалната здравна инспекция в Кърджали. Медици, които нямат придобита специалност по обща медицина, педиатрия, вътрешни болести или спешна медицина, ще прекратят дейност на 3 юни. Това обаче няма да се случи. В края на месец май бе взето решение за поредна отсрочка. Този път удължават срока за придобиване на специалност с още 4 години. Промяната се е наложила заради опасността хиляди да останат без личен лекар. Става въпрос за 568 практики в национален мащаб, плюс 108 медици, които работят в групови практики и също не са придобили специалност. В област Кърджали застрашени бяха 7 практики в 4 общини – Кърджали, Кирково, Ардино и Черноочене. Тогава директорът на регионалната здравна инспекция в Кърджали изрази съмнение срокът 3 юни 2019 година да бъде удължен заради многократното удължаване през годините. Ами това е окончателният срок. Те са го така визирали тук в писмото, че няма да има... Нали знаете, че винаги може да има някакъв така градусен период, но аз се съмнявам, защото удължаване този срок няколко пъти, достатъчно дълго време са имали всички да се запишат и да си вземат специалност. За съжаление, не всички са го направили. Въпреки съмненията бе направен пореден компромис. И така, лекарските практики бяха спасени за пореден път с възможността да придобият нужната специалност в следващите 4 години.